толкова известния библейски стих, който оглася всяка година цивилизования свят. Дори невярващите са чували за него. Лука 2 глава, 14 стих. Пеем го често, прекрасно. Слава на Бога в висините и на земята мир между хората, в които е Неговото благоволение. Мир между хората, в които е Неговото благоволение. Въпрос. А ти сред хората, в които е Неговото благоволение ли си? Ако не си, присъединяваш се към Христовата църква и ставаш в числото на връзкарите. Тези, които наистина стоят пред Бога, които ходатайстват за другите, за които Бог казва: този е мой възлюбен син, моята възлюбена дъщеря. Не я слушайте, не го слушайте. В него, в нея имам благоволение. И да завършим кръга, с който почнахме. Всяко човешко сърце копнее да спечели да има благоволението на околните. И колкото по-висш е този, който има благоволение към нас, толкова по-значими се чувстваме.